Аз съм грешник, аз съм грешник. Love me, love me, love me, baby, love me, love me. Не обичай мен, обичай Бога бе мен. Това, което Богу е, на него го предай. Славата и силата на Отца съзнай. Бог е велик, Бог е справедлив. Той ме избра, когато бях див в цялата чернилка и целия батак. Той не отстъпи от мене никак. Ръката му голяма, не спира аз промяна. Не се е уморил и не се е оттекчил. За те поставя всичко и тук дойде славата, цялото небе. Живота даде си, никой не му го взе. Победил смъртта, победил греха, свят и справедлив. Моя Бог е отдясно на Отца и на всички имена. Исус Христос седи до вечността. Love me.